Така, с хубавата новина, минути след боксовия матч на Стойка Стефанова, Кръстева, включваме сега. Стойка Кръстева, разбира се, да, малко вълнение има при нас, но включваме нейния годеник Борил Кръстев, който вече е на линия. Добро утро! Добро утро! Стойка, най-добрата! Ами, да кажем честито и ние и ура от целия екип на тази сутрин. Наистина сме много щастливи. Каква е първата емоция след тези минути на триумф, можем да кажем? Голяма еуфорията е голяма, просто не мога да... Искам да избухна, но след сега пак сме в ефир и не искам да се излагам толкова много, колкото мога да направя. Просто еуфорията е голяма, щастието е голямо, всичко е голямо. Цяла България се радва, надявам се, за този успех, който отдавна се е случил в българския бокс. Борил, да те попитам, ти при родителите ли си на Стойка? Заедно ли сте в този момент? В момента сме заедно, те се събраха в кафето на селото, за да гледат и да покрепят Стойка оттам. И аз останах вкъщи, за да може да излъчим и това, което правим в момента с вас. А чухте ли се? Как се чувствате? Какво казаха? Има ли емоции, сълзи в очите? Особено на баща, който си спомням, каза, чакам злато. Така е, наистина, той е много развълнуван в момента, почти се разплака в телефона, защото много опитва да се сдържа, но няма как да се държи в такъв момент. Много развълнуван, майката на Стойка също, а всички много развълнувани, просто всичко е прекрасно. Необходимо изживяване това за цялото семейство. Вероятно отговорът е не, но все пак да попитам, имаш ли възможност да се чуеш с Стойка веднага след мача? Не се чули, защото най-вероятно в момента разтяга след мача. Но предполагам след няколко минути и това ще се случи, ще се чуваме по онлайн среща. Какво и казахте преди да излезе на ринга? Какво си разменихте като реплики? Аз си казах успех, защото винаги съм ми пожелал успех, когато преди да започне матча. В случая така беше същото, знаем и за това просто казах успех. Ти знаеш какво правиш на ринга и така. Видяхме много емоции в очите и сълзи. Има ли вече наистина сълзи? Радвате ли се така много за успеха? Успяхте ли така да поемете и да приемете новината, че всъщност тя може да стане и шампион, да вземе титлата, да вземе златото? Ние вярваме в това, че тя може да вземе златото. Все пак е играла с туркинята вече няколко пъти. Според мен последния матч на Евроквалификация, която дал победа за Кир, това не беше победен за нея. Беше победа за Стойка, но както ще да това са минали неща, според мен Стойка ще победи туркинята. С хитрина, с бързина, с опит, но ще победи. Борил... И България ще има медал. Борил, греша ли или виждам вече сълзи в очите? Да, напират. Дадам да ги стопирам, но те си напират. Няма как да ги спрем. Това са хубави моменти в живота, не се случва всеки ден и нещо прекрасно. Кое ще е първото нещо, което ще й кажете, като се чуете сега? Първо, че много обичаме, аз и всички цялото семейство. Ще честим безопационната победа върху Японка, защото те се пак японци са домакини и възможно имаше много вероятно си нещо друго да се получи. Но Стойка не даде никакъв шанс на съдиите да си помислят нещо друго, освен да дадат победа на Стойка. Това е едно от най-важни неща в този матч, защото не да има значение това нещо. На финала ще припомня един сюжет от 2018 година. Тя става европейски шампион. Тогава ти падна на колене, докато тя беше на стълбичката. Предложи и брак. Сега каква изненада си подготвил? Не искам сега да казвам в ефир каква е изненада. Да, всички, които ни гледат, мои познати приятели днес, знаят, че ще има такава изненада, но каква ще е, нека тя да я забележи. Тя ще я забележи на летище София. И село Върбица, разбира се, защото също има изненада на днешно ниво. Благодаря ти, Борил Кръстев, годеникът на Стойка Кръстева в ефира на тази сутрин. Поздрави и на семейството, на родителите на Стойка, които съм сигурна, че са много развълнувани.